Намираме се във виртуална кухня Марица Мерич. Днес ще ви представя една рецепта, която е характерна за община Маджарово – медена торта. За целта са ни необходими една чаша мед, една чаша орехи, една чаша захар, две чаши брашно и чаша и половина вода. За целта ни е необходим дълбок тиган или дълбока тенджера, който ще сложим на котлона. И после ще налеем водата, която трябва да заври. Водата вече е завряла. Към нея прибавяме меда и захарта. И разбъркваме до получаване на хомогенна смес. След като се разтвори захарта и меда, ще дръпнем тигана от котлона. Сега ще го свалим от котлона, за да може малко да се охлади. Сместа ни вече е готова и ще добавим останалите продукти. Сипваме орехите и разбъркваме. След тях ще добавим и брашно. И пак ще разбъркаме. За по-добър вкус ще добавим една чайна лъжичка канела и сода.
Продължаваме да бъркаме, докато стане еднородна смес. Сместа ни е готова и ще трябва да я изсипем в форма за печене. Махаме си тестото от масата и ще си вземем формата, в която ще се пече. Намасляваме формата с олио. И ще изсипем сместа. Сместа сме изсипали вече във формата за печене и сега отгоре ще загладим. Сместа е разпределена равномерно във формата за печене, загладена е и сега ще я сложим в предварително загрята фурна на 180 градуса да се изпече за около 20 минути. Вече се изпече нашата медена торта и ще пристъпя към презентация. Сега ще поръсим тортата с пудра захар. Ще извадим от формата. Ще пристъпя към презентация на тортата. Ще си поставя чинийката.
ще аранжираме с черешки и мента. Това беше нашата рецепта за медена торта. Надявам се да ви е харесала. Може да видите и другите рецепти на страницата на Виртуална кухня Марица Мерич. Да ви е сладко!